И здравейте на всички, аз съм Скилер с местен сензор и ще търкваме. Направили сме един малък сървър, който сензор ще търква. Да. Кажи нещо. Сензор. Може да почнем да влизам. Добре, влизам. Оу, Сега не съм търквал пред вилиджери. Сравте от вилиджери. Добре. Да започваме ли съм? Окей, почваме. Така, пригответе се за едно от най-яките търквания. Сензор търква, момче, търква. Три. Давай. Baby. Най-отвъркан човек. Извините, малко съм болен. Само за феновете! Давай, само за феновете! И някакъв айран голем не залети. Специално за тебе. Давай ли? Обърни се към мене отзади, обърни се. Давай. Много напачване. Добре, сега ще върнем. И това е победител на търкване на арената, нашия сензор.